Решението за сближаване и обмен между двете общини е взето от Общински съвет Казанлък още през 2019 година. Дидимотика е град в Беломорска Тракия, Североизточна Гърция, с население от 8799 души. Той е център на Дидимотишка юристиятска епархия на Гръцката православна църква. Побратимяването е естествено продължение на създадените добри взаимоотношения с гръцката страна през последните 4 години. Те са редовни участници във фестивала на розата и музикалните празници Петко Стайнов, а миналото лято едноименния хор върна визитата на честванията на крепостта Кале Панаир.